буквално. Вижте какъв матч се получи, направо от матч. Късмета ни покрие с 10 човека, нещо отрудно. Имаш сълзи в очите. Радвам се, щастлив съм. След пак ще изиграем мощния финал. Един велик финал следва. Надявам се на велик финал. По старена се прибирайте. Да, по старена. Успех. Локо Поводев, Ботев, това за първи път случва и се надявам да е един голям финал. Успех.